Днес по улиците хвърчат с бясна скорост мотори и коли, имаме си метро. На същите тези места обаче преди години са се движили карети и някои емблематични и днес части на града изобщо не са били част от него. Не всички пазят старите семейни албуми, където може да видите как е изглеждала България преди години. Затова сме поканили днес в студиото Пейо Колев, който е събрал на едно място изключителни спомени от една, може би, малко изгубена България. Здравей, Пейо, добре дошъл. Така, да уточним на нашите зрители, че става въпрос за сайта lostbulgaria.com, в който си събрал страшно много снимки на България. Стара, по-стара и по-нова, нали така? Да. От кога съществува сайта? Година и половина, близо 2 ще стане вече. 2 години са си доста време. Защо реши да го направиш? Помниш ли момент, в който ти хрумна идеята? Помня много добре, да. Ами, как да ти кажа? Направих го почти на шега в общи линии. Беше така като ползване за мен и няколко приятели още. Всеки има интересни снимки. Аз бях събирал от разни места и семейни албуми и така нататък. И в един момент си казах, добре, всичко това, ако го качиме, може да стане забавно. И така тръгна и всъщност един мой приятел, емигрант в Нью-Йорк, стар емигрант, не от тези от 90-те, още от 80-те, на него много му хареса идеята и каза, че ще го финансира това на всяка цена да го направи. И аз го направих. И така. Тоест сайта е просто следствие от твоя предишна страст или може би хоби да събираш снимки? Да. Тогава да те върна по-назад. Не, аз нямах такава страст. После се здобих с нея. Да. Тогава как се случи така, че започна да събираш снимки? Каза, че вече си имал едно натрупано количество. Да, имах някакво количество снимки и провокираме, знаеш ли какво? Преди около 2 години списание Life извадих съвместно с Google фотоархива си в интернет и аз попаднах на някакви снимки от България там. Примерно там има 50-100 снимки някъде. И това много ме впечатли. Казвам, бре, гледай тия пичове как са го направили. А в същото време български сайт такъв няма. Да. Ходиш по сайтовете на музеите, на библиотеките и се дивиш как може такива сайтове модел 99-та още да седат изобщо в интернет. Стоят ли сайтовете на моделите от 99-та? Абсолютно, да. Не ми се налага. Може би имат и музичка, не знам, аз нямам звук на компютъра. Да, вече гледаме кадри от сайта. Ето един цветен, до сега ти не видя, но чаха черно-бели. Това е Варна. Варна. Разказвай ни за по-интересните от тях. Какво да ви кажа? Това е Пловдив. Това е общински бюфет в Пловдив. Това е един от сукаците в Пловдив, когато, знаете, той е бил много... Малко по-бавно ще помоля колегите, ако е възможно. Това мисля, че Няма как да стане, добре. Да, ето Варна, замръзналата Варна, 26-та година. Или 29-та имало и по-студено време от сега. Да. За 2 пъти е замръзвало морето. Какво всъщност те впечатлява една снимка? Нейната визия, качествата на кадъра или пък по-скоро историята, която разказва тя? Съвкупност от всичките неща. В някои случаи снимката е лоша, обаче случката на нея е много интересна. И тогава се налага, това е 26-та година София, въздушна снимка. Тогава се налага да празна, нали? Празни са улиците, да. И се налага да виса и да я реставрирам и да си играя и да ме яд, че нямам в по-добро качество. Дори има някои снимки, които всичко има наред. Като тая на София от 26-та. А той е цял албум с въздушни снимки. Така, а какво можем да открием по-конкретно в сайта? Знам, че си разпределил снимките в няколко категории. Кои са няколко, 300 категории. 300 категории. Снимките са над 3000 вече. Уау. Така че, как да ти кажа, какво може да открием? Много снимки. Да, в началото аз сложих към 200 някъде. И първия, втория ден някакъв лут интерес към сайта, но той се разглеждаше за 20 минути. Сега хората ми пишат,
че седат по 3 дни да го гледат нон-стоп. 3000 снимки, да, ще отнема доста време. Слагаш ли описания към снимките, за да... Да. Снимките са така категоризирани, че винаги имат относително точна или абсолютно точна датировка, стига да имам аз. Разделил съм ги на десетилетия. Коя е най-старата снимка, която има в сайта? Ами, най-старите снимки, за които гарантирано съм сигурен, че са от това време, са снимките на Левски и на Легията, на първа-втора Легия, които са правени 865 година от Карастоянов, известната фотографска фамилия. Част от тях са правени в Сърбия, друга част в Румъния. Това са гарантирано най-старите. Сега имам снимки, които са ми изпращали хора с датировка 864 и 3, но това е по тяхни твърдения, аз не мога да... Доста ценни стари кадри имаш. Добре, те не са ли в така окаяно състояние? Как голяма да ги част, да, някой се налага, особено на тези, които, понеже ти както каза, това вече ми е страст. Много купувам от Битака снимки. Там така ромските антиквари носят огромно количество. И на голяма част от тях, понеже това не е най-продаваната стока на Битака. Освен това, търсят се атрактивни снимки. Те са скъпи снимки на генерали, цар Борис и такива. Сега ще видим обикновени снимки от бита, да, това е Дядо Илю войвода. Това се отстъпва на турците. Това е известна серия от Балканската война, е това. Да. За пилотските това точно вече не съм сигурен какво е, защото така както са 3000 и няколко снимки, 3300 ли са вече, колко са, 1/3 от тях са военни. България е водила доста войни. Да. И това е добре заснето. Това е гръцката полиция в Солун, мисля, след изтеглянето на... Това е от руско-турската война снимка. Много е красива тази снимка. Това също. Щом имаш толкова богата военна колекция, предполагам, че има доста така натуралистични кадри. Не са много. Значи, кадрите от битка, които до началото на... В смисъл, Балканската, Първата световна война и руско-турската, поради ограничение на техниката, която не може да заснема динамични сцени. Да. Тоест, налага се една дълга експозиция и участниците трябва да застанат с пушките и да чакат да стане кадър. Но има доста снимки, които са артилерията, вижда се как стрелят, те са по-общи. Има снимки на избитите врагове, добре претарашени, с изпразнени джобове и... но това са враговете, добре. Да, важното е да не гледаме има нашите. Има снимки и на наши убити, да. Имаме зрител на телефона, да го чуем. Здравейте. Здравейте. Слушаме. Ако използвам определението за тази идея чудесно, ако кажа, че тази идея е чудесна, сигурно няма да бъда достатъчно изразителен. Не бих се изненадал, ако подобно нещо беше реализирал възрастен човек като мен, който все повече се обръща към спомените си, отколкото към бъдещето. Но когато нещо подобно се прави от млад човек и се прави по един толкова убедителен начин, по толкова изненадващо приятен начин, нещата придобиват много по-висока стойност. Това, че има млади хора, които правят подобни неща, ме изпълват с надежда, че все пак тази държава има бъдеще. Желая ви успехи, благодаря ви. Благодарим ви за хубавите думи. Наистина е малко неочаквано, познавайки така, не мога да се ангажирам всъщност да казвам, че ги познавам, но младото поколение, така или иначе, знаем, малка част познава миналото си, историята си. Така чувство на патриотизъм ли беше продиктувано това? Това е втората страна на нещата. Аз отчитам тази липса на знание и у себе си в моето поколение. Тя, разбира се дължи на идиотската образователна система, през която минахме, в която цялата история на България беше напълно измислена
и съобразена с повелите на Съветския съюз и комунизма. И където, примерно, събития като Първата световна война, Балканската война, ако щеше и руско-турската дори, бяха така бегло споменати, докато се стигне до партизаните, защото преди партизаните няма нищо. И освен, че няма нищо, е много лошо се живее. Със сметка на това, партизаните, знаеш, нали, също измислена история. И ние сме ги учили тия неща, никой не си е давал сметка това така ли е, не е ли така. Приемаш го, знаеш децата, казват ти го, и да, приемаш го за чиста монета. И в някакъв момент виждаш, че животът е бил нещо съвсем по-различно тогава. Не е така да няма нищо, не е... България била голяма, България била силна, България била фактор и така нататък. И тук вече идва така патриотичната нотка в... Не лично за мен, защото аз не... Когато човек почне да се занимава по-задълбочено с история, патриотизма вече става малко като детска болест.